хора, вижте какво, докато просто си караме из парка, из хубавия парк и Маги тук. Вижте, забелязахме ето тази гъба, дървесна. И ние се чудихме какво е това. Аз помислих, че е парцал. Аз помислих, че е така пластмасова роза жълта. Не. Студеничко е. Какво дърво е това? Нямам си никаква представа. Снима го по-нагоре. Много нагоре. И да, ще се прекърша някъде, ама... Ето да видите каква е тази гъба. Хубаво да я видите. Нагоре. А Маги, докато е била при баба си, е видяла 4 кантарица. Да, в парк. Айде, от нас, чао!